мерки за ограничаване и ликвидиране, те наречените полицейски мерки. Спиране на всякакви движения в засегнатите райони. Било то на хора, животни, превозни средства, изключително системни дезинфекции на всички превозни средства и така нататък. Според нас това не се прави достатъчно добре. Вземат се половинчати мерки, свързани с избиване на засегнатите животни. Цветан Фиков, Канал 3, бихте ли ни казали малко повече за рамковия договор? Защо не се подписва този договор от 3 години? Искали ли сте среща с министър до сега? Какви отговори сте получавали, ако да? И съответно, кога смятате да поискате такава среща, ако не сте поискали до сега? Искали сме множество такива срещи. Защо не се подписва рамков договор, нямаме обяснение. От наша страна са изпълнени всички законови изисквания. Представили сме наш проект в законно установения срок и така нататък, но договор друг, след този единствения, който е подписан, няма. Обяснения също няма. Срещи сме имали многократни, без отговор на този въпрос. Следващата среща ще бъде най-вероятно следващата седмица. Аз само ще допълня, доктор Бойчев в тази връзка и ще ви кажа, че годишният рамков договор трябва да бъде подписан до края на месец юни. Тоест, в момента ние дори не трябва да водиме дебата защо в момента няма и не се изпълнява държавна профилактична програма и защо животните в България са без ветеринарен надзор. В момента ние трябва да водим дебат за 2012 година, какви трябва да бъдат мерките за осигуряване на здравния статус на животните в България. Защото до 30 април изтича срока, в който Българска агенция по безопасност на храните трябва да информира своите европейски партньори за това как е извършена държавната профилактична програма за изтеклата 2010 и да даде своите предложения за следващата 2012. Това трябва да бъде темата на разговор. Аз затова не случайно казах, няма последователна политика в здравеопазването на животните. Ние в момента трябва да сме на преговори с министъра за 2012, какви заболявания ще надзираваме, в какъв порядък и как ще бъдат заплащани и така нататък. Ние в момента не можем да отлепим за тази година. Ето за това говорим. Защо няма? Защото най-елементарното обяснение е, ама те искат 18 милиона. Първо, нека да го заявим веднъж, кратко и ясно. Българските ветеринарни лекари никога не са получавали за имунопрофилактика 18 милиона. Първата година получиха 14, миналата година 10 милиона. И искаме да попитаме, това толкова сериозна сума ли е за държавата, за българския данъкоплатец, когато става въпрос за здравето на животните, за земеделския бизнес въобще и за икономиката на държавата ни. Защото в момента ние не знаем колко струва шапната кампания в България. Само за потушаване на първото огнище януари месец дадоха информация, че струва над 1,5 милиона. Ми вече имаме 5 огнища. А ние говорим за едни 10-15 милиона, което е смешно. За цялата страна, за цялото поголовие. Говорим за гаранции. В България Министерство на земеделието гласува 8 милиона за ремонт на сградата на Националната служба. Това ли е приоритета на българските граждани? Чипиране на конете. Чипирането на коне означава поставяне на микрочип, който е средство за идентификация на даденото животно, независимо дали е кон или куче. Това е микрочип, който носи като информация една комбинация от цифри, която също така е записана като комбинация на стикер под формата на баркод и прикарвайки четец за баркодове край
определената област от тялото на животното, където е инжектиран микрочипа, и по стикера може да се установи, че е това животно, откъде произхожда и така нататък. По отношение на чипирането, аз лекичко ще ви върна и за чипирането на кучетата. Миналата година колеги подписаха договор за това да дадат информация за чипираните кучета и чипираха кучетата колегите. Факт е, че системата за чипираните кучета, информационната система на БАБХ не работи, което беше причина бившата национална служба да откаже да заплати труда на ветеринарните лекари, което в момента създава много сериозно напрежение. От една страна те са си свършили работата, не е тяхно задължение да осигурят информационната система, тяхно задължение да доставят информацията, те са я доставили и въпреки това никой не им изплаща този труд. По-лошото е, че не става въпрос за сериозни суми, но е просто обидно да ползват трудът и безплатно. Бихте ли конкретизирали сумата? Ами, нямам точни данни за цифрата, но става въпрос за около, да речем, 7-8 хиляди лева, не повече. Обидно е, пак повтарям. Ние сме част от екипа здравеопазването на животните на тази страна и не е редно една част от екипа да бъде толерирана, а другата отблъсквана постоянно. Аз искам само да задам един уточняващ въпрос. Казахте 5 огнища на шап, средно по 1,5 милиона, а вие искате 10-15 милиона за превенция на всички заболявания годишно, така ли? Не на всички, а на особено заразни, тези, които са опасни и за хората. Тези, които са уточнени в държавната профилактична програма. Значи профилактират се заболявания, които носят опасност за здравето на хората или пък сериозни икономически последици, като загуби имам предвид. Оставяме на страна факта, че тази държавна профилактична програма не е променена като обем и вид на заболяването от много дълго време. В същото време в страната навлязоха заболявания, които също водят до сериозни икономически загуби, но те не се подлагат на профилактиране. И от тук един въпрос. Чуваме ли се? Добрина Добрева, Радио София. Вие казвате, че не се осъществява чипиране, което може ли да означава, че ние не знаем реалния брой на животните? И в реда на мисли за чипирането на кучетата, какво се случва с столичен адрес? Имате ли наблюдения, понеже общината въз основа на това чипиране ще прави регистър? Имаме, да. И тук колегите също водят люти битки с общинската администрация обаче, защото пак се поставя проблема и се мери с различен аршин, т.е. упълномощават се само определени колеги да извършват тая дейност, което не е логично. Би следвало всеки, който работи законно тази дейност, има определен брой клиенти, те да бъдат обслужени от него, не да търсят друг, който да постави само микрочипа, пък по други проблеми да се обръща към своя си ветеринарен лекар. Всеки колега да дава информация за животните, които обслужва, а не един да дава информация чрез чипирането за даден район на столицата. За образно казано чужди пациенти и клиенти. Специално за София трябва да кажем нещо на всички хора, живеещи в София. Това, което анонсира Софийска община, е проект. Ние като съсловна организация сме дали своето становище по този проект, но искаме ясно да заявим, че това е проект, че общината не е раздала тези чипове на ветеринарни лекари, това предстои, и че никъде никой не чипира безплатно, защото се получи една дезинформация. Наши колеги ни информираха, че идват клиенти, които са изключително разочаровани, създават се конфликтни ситуации. В София няма раздадени безплатни чипове и никой не чипира безплатно. Ако си спомням добре, това трябваше да бъде ангажимент на общината. В този смисъл безплатен чип. Тоест, те трябва да бъдат осигурени от общината.
Да, като проект, да, чиповете ще бъдат осигурени от общината и доколкото разбрах, заплащането на труда по поставяне и описване също ще бъде платено от общината. Но за сега това е само проект. Той реално не е започнал да действа. Да. Той дори не е одобрен на общинска сесия все още. Той е в процес на дебат. Миналата седмица, в вторник, имаше такъв дебат в общината. Ние имахме представител там, но това е само проект. Така че ме поставиха малко коня пред каруцата в случая. Други въпроси? Благодаря ви. Надяваме се да нямаме следващи срещи по същите проблеми. Дано поне проблемите са други. Благодаря ви.